E com esta coração Firefox BG, tudo no meio para avatar BG. E neste segundo projeto está. Мотал това с това, че не продължаваме от там, откъдето спряхме, защото. Не ще се е бъгнало. Да, бандика, ама. Понеже. Нали. Такова. И толкова. А! Яха! Забавно. Хело! Бързо проверим тук има ли. И не видях ти камерата как се щупи. Да, това е жалко. О! А, не, не ето. Не, он не се сумя. Ммм. А, аз не съм, не съм тук. Не съм. А, е, тук съм. Я, аз се разминам, ела. Тук съм, тук съм. Тук съм, бе! Сега не... Аре, бе, циганин. Половин час, докато дойдеш. Ето го. Да, да, да! Не сте са разпилата, бе на камерата, поле се щупи. Шахта ли? Не, бе, бе! Явно не сме насам. Ела, ела, коя страна, ляво? Ко? А ето съм ги пил на нас ляво. Да, не съм тук. А, видя ма циганина. Аре, пусти ма да изляза, бе. Виж го какъв е, бе. Ей, не ма пуска да си ходя. Не знам, това, да го видя. Еми, като грозен и дебел. О, пак е тук. Добре, бе, на къде трябва ходя? Смело. Ай, направо че е тук. Аре, давай. Ама аз ще видя тук. Затвори. Не, няма да затвори. Оф, то сме... Оу. Я да го видим. После. Аре, бе! После. Но ти си лама камера, ако си имаш нещо. Не, нищо. Какво е станалата с камера, бе? Нали е щупена, бе? Щупена е. Нях, документи. На батерейка нещо. О, тук мислеше, че имаше някакъв начин да се бъгне. Кой да се бъгне? О, това сте и да отидеш направо там. Ето тук, който иска да... ...ще. Аз съм канал по четвърто минуто. Ммм. Как да се бъгне някакво? Не. Аз мисля, че може. Не виж тук сега, дето с сините букви. Да. Аз днеска разбрах как се отваря. Е, прочи тук какво пише, много е малко. Да. Много вода има, а много кръв има във водата, там някакви глупости, не ми се чете. А, бъде голова. О, как се тресе водата. Не водата, той тук. Жирата. Аре, бе! И сега дебеля, но ще се случи тук, се развише всичко. За да пълне се си скъвява по много. Това е там от имам. Замил. Той сигурно дебеля, бе. Добре, и сега как ще минем от тук? Ха, мога да го избутам. Ей, да можем да бутам дебеля. А! Какво? Ого! Наближаваме края, дами и господа. Дали днеска ще успеем? Ага! То се те гони! Сигурно. Какво? Не. Какво? Какво? Добре. Какво? Той ми каза, трябва да намеря някакъв ключ сега. Ключ трябва да намеря ключ. Аз пък няма да ходя надолу. Няма да преживявам пак това. Не ми е окей, спрямо на брец. Да. Там за първи път дето го дебели нахваща. О, не сам ли? Ноп. Глобилярче е тука. Насам сме.
някои сфери. Сфер къде? Направо. Но сигурно сме по тази стълба. Хора, аз си се гадам, той ще продължи да играе. Добре. Сега ще забавя 5 часа това. Екзит. А, добре, той дойде. Кирил! Добре, майна, те върна. Майна си чак. Е, да, вече не съм. Но сега на кът не съм. И сега тук да е дебеля да бъде нагоре. Ма няма се качи, защото е дебил. Само да не има хвани за кръка, че. Е много висок. Добре, как може да е такъв? Хем висок, хем дебил. А, екзит! Yes. А. Май. Хе, толкова забавна тази игра. О, здесь. А, ето го свирка джет. Я подалеч от мен. А кой доктор те леко, да надо го вонят. Я тук трябва да съкрещ тонста. О, има ли нещо за къс? Нуп. Завъртение нуп. Не знаеш, сме нас. Венци? Да. Ще ръката ти към. Какво? Колко изобирал. Хора, аз трябва след малко. Три. И хора, отново сме тук след кратка пауза. Кратка, кратка, един час. Да се поуспокои малко и сега трябва да влезем тук, най-вероятно. Ако не бяхме спирали, сигурно сега да направим вече. Ого, какво е това? Шум. Yes. Дайте да снимам. Хора, ще играем малко кин. О, може с камерата, може с камерата, тъй да вам се вижда. Ние трябва да го снимам. Ей така, не добре. Най, о. Еми да свърши филма и край на епизод. Това не беше, ами. То нищо не се разбира. Нещо разбираш, аз виждам само бял. Yes. Това беше моя това. Или не? Но. Стига е, още нещо трябва. Топ филм. А, свърши. Не. Хора, след това филм ще се свърши и Торкус. Пара маше. Ма къде си Ифа? Ми, хора. Хора, хора и то си пак иска да гледа филмчето. Не трябва. Сакаш се разбира нещо. Им. Но то. И това ще от този епизод. Изчайте само да видим. Поне ще се пали някъде тук. Вижда ли от ексата се излива? А-а. Да не ти изкочи някъде. А-а. Я чашки тук. Отвенци. Нямаме някакви записки. Ама. Друг. И това ще е този епизод. И чал.